Опа, какво става, маняци? Избираш най-добрия влог. Аз съм Жанката. Най-добрия бобър. Оф! Това ако имам със тето, че... Не, Мирко ме стресна много повече. Това е новия герой на бобчета. Тя се пикае от кеф. Много е уда. Почваш летните влогчета? Почвам летните влогчета, да. И пак изглеждам ужасно. Тама вчера това сме си гледали, като почвам на блога, аз изглеждам ужасно. Потресаващо. Добре, бе, долу има какво съм чул последно. Долу има пешеходна и ние тук пресетрена. Това са балканците, не знаеш ли? Балкан, да е. Тук панелки ти, работи. Как е постригана? Няма да се помня. Да, много хубаво е постригана. Тя от слънцето така, почернява малко. Зимата става по-светло, да. Това първи епизод ли? Да, първи епизод. Ей, много яко. И вчера си викам, аз трябва вече като ми е гадно да не спирам да влогвам. Не трябва да показвам на хората само хубавите моменти, човек. Трябва да им показвам и лошото. Да, моите... Как пишеш по цял ден у вас? Знаеш, ако се разревеш на видео, ще направиш ново гледане. Ой, извивай си емоциите, казвай си какво си. Еми давай, ма. И знаеш какво, мои така ти помагат хората. Аз така не знам ли слаб пред хората, аз заради това го не го правя, защото... Да, по-добре слаб пред хората, отколкото слаб пред душата. Давай, ма и не, представи си, прибираш се у вас, пускаш си влога на Жанката в добро настроение си и го гледаш как реве, брат. Няма да ти повлияе малко гадно. Ти хората искат сира, а ти като гледаш колаген как реве във вибрадър. Колаген кога е ревал във вибрадъра? Де я знам, рева там, кой прави, има компилация на колаген, ти имаш, че хората са някакви... Ето я. Много такива, ти искат сир, така сега спрявам. Да. Е, бах ти царя, брат. И съм си оставил номера. Да, аз да карам. Искаш да караш ли? Да. Ай, хубаво шот. Е, тука просто. Да? Скандален. Мале. И съм си оставил номера. Ти си бах ти царя, брат. Как е справа, брат. Тук дори не е паркинг, нищо. Не, няма, не е нищо тук, брат. Просто е справа на средата на пътя. От вчера? Мале, майко. Не сте, чай, аз снимам отдалече малко, как съм спрял. Е, това е па... Ема не? Покажи паркинга. Паркингчето? Да. И колата на нищото. Ама Мерцеса ще излезе, брат. Виж, е тук имаш паркирана кола, където е вчера и Мерцеса може да си излезе. Тома за две. Е, брат, тая кола направи печка. Ама е много чисто. Вчера съм дал 40 000 да изчистя. Тайра чиста ли е? Капал ли се? Изглежда тайра е чиста, да. Всичко. Тя като е такова, тя къпят. Аз сега от заря да сядам. Ми ако скаш, аз ще седна от заря, няма яд. Ами, дай ще седна, е. Айде, ти си с кучето. Да. Ти си с кучето. Айде, Тайра, качвай се. Чуто много задушно от заря, брат. Ох. Аз на Мирко му вярвам, поне че няма босни. Аз отварям джамеците направо. Отварям, че аз звъна на Виксана да го видим, той е от тях, май. О, много е горещ тако, ама не пускай климатика. Тайра. И фаровите се включи. Виж как му ближе, гледай. Те сега ще иска да дойде пред тебе, сигурно даже. Аз съм моя приятел. Емо знае, че ревнувам Тайра и постоянно ми вика, тя ми едно обича, най-най-най. Много обича. Я се дразна. Ох, и на Мирко всеки. Да, бе, Тайра, да. На мен най-много се радваш, нали? В принцип, тя се вози при шофьора. Аз съм и най-големия приятел. Как си една приятел? Да, много обича при шофьора. Най-чул е там. Към Викса научим, брат. Той ще му не дига нещо. Как на бройка? Ти какво на бройка, же? Тя е... Емо има една теория, че тя е руса манекенка, която е била лоша в предния живот и... Да, изневерявала е супер много, лъгала е мъже и сега и в този живот... Сега е в Жанката, да, сега е в Жанката и е русо куче. Да. Вчера ме остави колата по пътя. И нас между другото, брат. Смята, че и колатата остава. Влезна в авариен режим. Стига е. Пригрява, брат. Пригрява. Ни дай много газ. Може мъркоча за антифуза нещо да се случва. Аз не разбирам от кога няма. Не мисля, че е това. Просто я дам. Тя на пета, брат, с 150 вече в 3500 оборота, брат. Микрата е, тя така беше на пета с 2000 оборота, 80 км. И да. И оттам мисля, че пригрява, защото вънка е горещо. Микрата, ама няма микра. Да, вече няма микра. Какво става с явката и точно тук? Какво? Каква случка? Тръгвам да влизам там надясно, той тук, нали, трябва да изчака. Да. В принцип, аз тръгвам да влизам там надясно. И направо ми... И направо... Ти ли се че пътя в момента? Не, той да. И...
И мисля, че е пътем. Аз знам, че е явката. Виждам просто някакъв маняк, бе. Някаква джета. Да, някаква джета. И мисля, че е пътя. Викам, ку правиш, бе? Направо към бах ти идиота, брат. Викам, какво ли го сред направо? Викам, какво е такова нещо? Направо стоя, нареждам в хвата, нервя са. И по добре, гледам явката. Я ще гледа огледала, а ти просто ете напред. И с неговия фейс, така. Да, с него е така. Човека по цял ден кара. Викам, добре, викам, това беше явката. Пак са нашикли тук. Много от явката. И много яко вълкчетата почват и този път. Привет, що ни изчакаш, сега правиш селски номера? Ще чакам. Това като това на печо номерата. Да, бе, човек. Печо правите. И са босна. Да. И са босна от такива. Аз и тук давам ляво. А, не, къде ляво? Виж го, виж го, наистина, какъв е нагъл. Да, много. Нямам думи. Брат, ако слезна да те бият, ще заслужаваш, аз няма слезната да защитам. Това няма смисъл да си. Много я. Предния път ги гледах от къщи. Да, емо сега обещава, че това лято ще се е във влогчета, ще излиза. Това лято съм във влогчета. Дойде даже пиша до нас. Пиша, пеша. Пиша. Пишато. Пиша. Кога направя, кога направя? Това съм на 26 сатутирам, че няма мога хова на плаш в YouTube. Чувай, аз по сега статуираш лятото, е. Да статуирам ли врата? С пинкото и с ажуро го бъдам. Дай, ма не дей само врата, защото ще изглеждаш като някаква дама. Такова, брат, представи си, имаш някакъв чокър, такова. Ами, какво? И лицето ли? Татуираш се лека по лека насякъде, ма и така си напълниш целия врат, никъде друга да нямаш, тато си ще изглеждаш си. Е, не те ще новата им песен за бъщен приятел. Не, бал. Аз ли са? Не, просто ми е неудобно да го кажа с това, викам, че се е бал. То как не стане удобно да я качиш, не знам първо. Брат, много се напих. И я качих. Викам. Като стресня, що не е истина? Защото викам, няма. Викам. Да, нека се чувства. Нека се чувства, наистина, да. Нека се чувства, ти не ставаш за нищо. Ти приятелки ти много се изкъпиха на песента, между другото. Ти за тях правиш. Първо казаха, че не е хубаво и после се казали, абе, лека полека песента на Жан почна да ми харесва, честно казано. Вика, рава, че. Откъде го разбра това? Еми, тя ми каза. А, ти се пишеш с нея. Стига го посе, човек, стига го посе, любо. Лошо ми. Колко тъжно му стана врата, брат. Сега го посетя. Ти не знаеш, емо. Ами, нищо случайно, нищо странно няма. Бих се най в четвърта, ключа е взел в него, трябва да учим до четвърта. Да. Ох. Нищо ново, да. Няма проблеми, наистина. Ох. Забелязва ли, че малко изчисти колата? Тя вчера съм дал 40 лих, после изчисти. Хвърлях и бокуците. А, може бе, бъл, благодаря ти. А, може. Вчера, брат, прибрах се в 2 часа от... Тайра се изпика, да знаеш. Да, в колата. В колата. Да, на задна седалка. Тя препикава постоянно. Ама не в колата. Мокро ли ти е в мен? Не. А, не. Там се изпика. А стига, бе, как ще е мокро по това? Не, бе, стига, бе. Я ще пиш наистина някъде. Не, бе, не, бе, стига, бе. Майка ми вика, биеш ли я? Викам, как ще я бия? Изобщо не я докосвам даже. Виж само по гъса. Не, изобщо не я бия такова. Пак майка вика, аз я бия, вика. Като не слуша, вика. Викам, как ще я биеш, викам, че чува да си. Нещо, какво има да не слуша, бе? Абе, знаеш, прави каквото си иска, принцип, бе. Малко си, как я клетиш. Ти се случиш се възползвам. Ми да, ама, какво да печаваш кой бебенце, брат? Всеки се възползва, кучето ти няма, бе. Абе. Всички кучки се възползват от мен, защото съм добър. Тя кучета се възползва. Брат, страх ме накрая да не стана някакъв безчувствен и да спрея ма епей, тогава ще виж там, като ти бе мъркаш. Просто тогава ще се оправи живота на прави. Като мен, не? Да. Първо ще мисля за ебани и след това. Първо ще си мисля това дали става за ебани и след това дали става за жена. Не е вярно, Мирко, мисли само как да се направи прическа, да и това. Да, като цяло, да, в принцип наистина. Аз не мисля за момичета. Ще мисли си ми бо. Се чуя после как да бегам. Вчера Мирко как ме еба, вика, аз се върнах пак при бившата работа. И аз такъв му повярвам, към ме, да, стига, е, така, стига, нали нямаш повече. Нека не, аз не съм като тебе, бо. Аз си взема апартамент, този апартамент. Да, явката иска много да живее тук. Много спокоен. Той е много със струи тук в момента. Много спокоен квартал. Та е новата схема. Той има даже как ще изглеждат и слагат такива. Е, това ми прилича повече на бизнес града, отколкото на сграда, на която да живе, в която да живееш, не знам. Ой, топ е, добре схема. Са право гърми, брат. Може би съм искал да гледам панелките просто. Това е, маняци, виж, това е мръсната ми карма, ли цяло лято я бавах Печо за женската му кола. Жанката кара колата на майка си. Той Печо, значи моята кола беше женска. Костана е, костана сега. Маняци, аз
Вчера това се говорихме с маняците в Дискорд, аз предпочитам да се разхождам, да ходя пеш, колко да карам така кола, брат. Що? Честика. Ми брат, за коми е? Бах ти его. Е, бах ти егото, наистина. Не, да. Не за его, просто предпочитам колата ми да е с характер, колко да е някаква така. Е, тя е със сега, моята е горе-долу с характер, не, не, не за егото, е просто, ми е яко, брат. Пък аз много обичам да хоря пеш. Предпочитам да отида до студиото пеша, отколкото да отида с микро. Да, обаче аз лично пък като върша някаква работа, брат, да отида пешачка да се разхожда, имам направо чувство, че се губя времето. Не, е вярно, за това време, което мога да отида пеша, за 5 минути ще съм с колата и ще свърша двойно повече работа. И аз така, ясно. Не, аз, да бе, да, отскоро. Не, от, да. Отскоро, отскоро, ама много се заребявам да хоря пеш. Бих се на май не е тук, брат. Представяш да тръгнал нагоре сега? Не, направим една ни къса тренировка, така че. Брат, не си дигай телефона, ще го убя. Не си дигай телефона, на Мишелка звънна. На Мишелка звънна, каза, че е дошъл от тук да тренира. Но той му иде насякъде. Не си дигай майната, какво ще правим? Ай, какво се разхождаме някъде, се прибравим. Не, да, то някакво друго да правим. Можем да направим един вечер. Да свърша работа и... Трябва да мина през Нью-Йоркъра да купя едно нещо. Мари, мога минем. Тайна. А е, малък Буку, кога смяташ да оставиш жанката ти намира, човек? Куцима е. Не, не обижда така, не е Буку. Що, аз съм Буку като цяла ситуацията. Да, да, наистина. Дефакто е така? Да, да, наистина. Направо не мога с жанката всеки път, като излим, само за това се говори, брат. Право не знам. Той Мирко между другото същия филм. Мирко излизаме, излизаме откакто събрахме петия път, направо вече не е същата, не иска да събираме шести път. Направо не е вярно, пети път от мен да знаете, четири пъти става. Аз пети шанс не давам. Ма ние де факто има е прав, наистина, винаги като дойда в Мирко и с Мирко говорим за бивш. Да, е само за това. Ай, Тайра. Говорим, че си депресиран, не мога да излизаш от тази депресия. Наранени момченца са. Наистина и двамата. 20 годишно леке трябва да ти обяснява за депресията, че мине бахте жената, брат. Ревни мъците ви е, маняци. Мини мъй, бе. Да, да. Ох, да, бе, на тебе. Айде да ходим на... След четвъртия път, не мъй, бе. На центъра? Да, ти трябва да отидеш там. Може да не хотя, ама не по-хво не скажа ти. И може и с морската малко да се разходи. Между другото, ще е много харабе, ако таковаме. Ако минем през някакъв магазин за компютър, ще се минем. Добре ми, не, дай първо там ще минем. Добре ми, значи ще отидем да... Имото знаеш някакъв? Само явиш, нали имаме горе, имаме, трябва да имаме. И да изслужа 20-30 лея. После ще изслужа. Добре. Бре, много яко ти да караш с чуждо горе. Ако май бе джейс, къде ти вика, нали аз не го плащам? Да, да. Ах, много от. Аз те, ако май бе, не го плащам, но просто като... Джейска са точи на Макс и вика, ако май бе мене, нали не плащам? Не, само му добитнаха, че не трябва. Той какво направи? Е, той справи там на аварийки. Да, да, те така... А пък не трябва там на... Е, те пък мега пичове, като мен е един полицай, като бяхме с Мерцери, защото още иззам срещу НАП и трябва да завия наляво. Или срещате се там да? На светофара? И трябва към Виксана да завия наляво. И те деца идват от НАП, трябва да ги пропусна, защото те са направо, аз завивам наляво. Да. Трябва да ги изчакам да минат аз тако. И направо му сяках пътя. И той така ме прави. И с нея, имаш някакъв пичага такова. Идем с пагона вътре в колата. И такъв така прави. Аз такъв, е, към баси майките, че... Аз път изкачвам. Вчера ма спряха. Бях претопил бас. Чакам да се отваря да... Нещо цъка на телефон, сменям си музички работи. Добей точно една патрука и само чувам едно... Да. Само се обръщам. Единия полицай прави ти. Прави така, не с телефона, а към извинявам. Само прави ти. Да, аз тъй преди... Миналото лято се прибираме от някакво участие, говоря по телефона, карам и направо ми бият палка, човек. Аз даже не ги видях, толкова бях заед с това да говоря по телефона и ма спират и нали, тръгват да ми пишат акта работи и слизам от колата и той полицай, дето дойде да ма занимава, другия маняк ма познаеш, смисъл знаеш това, кой съм. Е, що каза, че не си ти, да не ти го пише майка. Тук е паси майката. Не, мене полицая заради Тайра ми написа само 10 лева вчера. Не, един ме спряха с дядо. Ходихме до гробищата. И аз знаеш кой им казах между ти? Знаеш, че приказвам. И аз викам, викам за коните са за всеки. Ей, ама много тупо беше, че беше акта, не фиш.
защото акта ти вземат синя талон. На, да, на мен е регистрация и всичко ми е, всичко ми е в Шумен, брат. И трябваше да се занимавам. Да ходиш до там, да. Да го вземам, то е син талон и някакви такива цифри. Той бащата го прави това в крайна сметка, ама да. А знаете ли какво седи всяка става въпрос за колите, хори отговорим? По-рано дето казах за колите, че предпочитам да ходя пеш, отколкото да карам някаква кола без характер. За това нещо човека дете на едно филма и ми промени мнението, беше Фирето, брат. Един път като бях в София и той нали кара едно BMW, брат. Да, то яко негото от тия старите якици. Едно такова старо, много седмица, брат, да. Мега много коне, такова много маняшко. Да. И той тогава точно това вика, брат, аз ако ще карам кола, ще карам кола с характер, иначе изобщо няма карам кола, предпочитам да не карам. Да, аз замислих, наистина е човек. Смисъл, аз не ми е нужно да карам. Изобщо не ми трябва, аз навсякъде където ходя. Случай, на, да. Навсякъде където ходя, каквато и работа да върша, винаги ходя пеш, брат. Ако ходим някъде по участие, ходим с рентакар. Аз моята кола не използвам толкова много. Рентакар, бе. Да, наистина. Не използвам толкова много. И се замислих, брат, или се вземам някаква яка кола с характер, дето да е наистина да ме изкефи много, или няма да вземам кола, човек, за какво да карам някаква кола, дето направо да е... Дама, аз нямам пари, брат, и тази кола за... Нямаш нужда от кола. Ето не е нужно да имаш пари, за да имаш... Нямам да изсипам гориво. За да имаш кола с характер, брат, не е нужно да имаш пари. Може да си купиш някаква мега дърта яка, да си я направиш, човек, направо да пръска, да си такив, брат, и така се усещаш. Еми, да, и това го има като цяло. Аз повече за... А тая кола я карам, защото е ефтино, защото ефтино ми е горилото, брат, че за 50 ли аз съм с Стара Загора. Пък с Кията с 80-90. Да, да, и то зависи от ситуацията ти, брат. Сега, например, наистина, ако вършиш, наистина нямам. Ако вършиш някаква работа, която постоянно да трябва да си с кола, да разнасяш нещо, да таковаш, тогава да, естествено, че си вземеш някаква идея да гори мега малко, да ти е економично такова. Ама брат, ако си вземаш колата просто, защото да имаш кола и да си я ползваш там от време на време да правиш някакви работи. Виж, аз дете си казах, дете си смисъл... Вземеш кола, дете такив, брат, няма да вземеш някаква дете економична, да е малка, да такова. Да, да, да. Си жена, бе, да. Да, обаче сега приемам представи си работиш от 9 до 5, брат, някъде. И аз първо да кажа, преди като бачка в капитана, аз такъв, брат, имам деца къде 40-50 минути път до капитана, брат. Аз за тия 40-50 минути мога да пеша. Аз ще ги направя с 10 минути с колата и тия 40 минути мога да свърша нещо в нас, гледаш. И са, брат, не, тъй, стани тогава 40 минути, хора. Брат, еми, да, баща ми почва. Баща ми също ми това с Ильянския. Оня ден си приказвахме точно това за дисциплината и тия работи. Защото там били закъсняли такова с 20 минути, с телото някъде трябва да бъдат. И си върху точно това нещо, човек. И аз бих казал, ако ще закъсняш 20 минути и примерно чуваш да вършиш някакви неща, просто стани 20 минути по-рано, брат. Еми някой път не си преценяш правилно времето, случва се път. Някой път, той можеш или не можеш, ще си правя да учиш. Винаги ако имам да върша нещо, ако трябва да правя нещо, ставам по-рано, брат. Е, давай, аз пърно си ставам рано като цяло. Така или иначе. Пък и тая разходка до работа да отидеш и да се върнеш, мега яко. Не ми давам. Той е хубав човек да се разхожда, брат. Измаря. 10 000 крачки на ден направо са ти задължително. Измаря. Не знаеш, средно статистически американец върви по 3-4 000 крачки. Баща ми толкова не прави ден, баща ми е само с което е към ума бъде краката. Той сигурно пи хапчета за сърце, вече. Не, нищо не пи. Нашия ходиш, те вече пи, вече е болността. Да. До студиото, безплатния паркинг, а така, Мирко, от мечтеш, да. Мислите направо. Защо минахме по най-дългия възможен път? Защото колелото е без пари са, бре. Да, е много ясно. Направо е настъпа ясно. Ние между другото, днес на 17-ти карам. Така, газ ти на друга си. Да. Тя е пилиша форсова. Не, дечи, може да изгаснеш в лев авария режим пак. Брат, прегрява, че казвам честно. Какъв беше рекли, Митко, спри, турмозиш я! Давай, настъпай! Не, че съм вещо малко, просто наистина, не е наред в мета нещо колата, брат. Не се е бам за това. Аре, бе, ти ко беш казал предния път, колата е на майка ми, изобщо нема е бе, какво ще тази. По принцип да, ама не искам на моя да я карам. Нема е бе, дали ще... Трябва да кажеш такова нещо. Когато е на майка ми, изобщо не ме беше чука колко. Защо си бъдете така високо тук, брат? Кой ми е от? Дано да няма кола отвътре, защото някакво по-моя не звънна да отим. Въй, аз мога влезна на четириото. Той спи да е така.
Ето има две, ето има две кули. Е, добре, може и там нататък спреме. Да. А ще да ги запуша тези кули. Да запуша гаража. Ами, няма ли после... пак да има филм? Или до ни колко са бавим? Ни тя ми до Нью-Йоркър, брат. Да, като цяло те ми имат номера, ще ми звънуват. Да. И аз съм го оставил и там на бележка. Хайде сега паралелно паркиране. Хайде сега, Мирко, вкарай я. Можеш ли? Емо как гледал гледалата си, имам, че те е кара новото. Да, жалката вече няма нова. И сега гледаш от ръбронята и направи. Жалката, знаеш, че грам не можеш да паркира между другото. Преди път. Не, бе, брато, беш на такова място, ти от ли се? Няма да стане, трябваш хубаво да заеди вещето, не? Жанката тръгваме така да паркираме, един човек не се смее горе от терасата си. Жанката паркира човека. Е, как се украсява историята всеки път? Много е от... Всеки път да украсява. Маняци, идвайте да записвате в студиото. Приемам часове. Аз записвам. Много е добре. Хладничко е тук, под земята сме. Някакво стане. Мирко ще скача с, от гумата с въжета. Това за Вога? Да. Да видим дали ще се оби. Мирко е новия Печо. Изглежда като част от въжета. Не стан. Ама път ни да стане интересно е, брат, молята. Да е. Къде всичко така? Да, да. Да не е много. Не, там по-напред е. Давай, засоли са в храстите, няма проблеми. Това се изсипя, да? Да, лекичко обаче. Добре. Е, тук ще се изсипя. Сно е там, мач. Да, а то смаща всичко, аз съм със широки обектив нарочен. Айде, фейл арми. Вей, да. Няма, те стават за без да искаш. А въобще нещо е епично. Баща Тарзана мръси. Ай, просто да се набереш по въжет нагоре, можеш ли? Като ти е пожаргостилица. Пожарникарици, обърках се, знам коя е думата, обърках се. Обърках се, знам думата, не се смейте. От една седмица не пуша, още съм малко тъп. Брат, то не се набереш по въжето, като пожаргостирате. Кога прави, кога прави? Объркано ми е съзнанието още. Важното е, че се сещам за думата, просто не я казвам. Ох. Пожаргастиле. Ту же, реално пожарникара може да е пожаргастил. Защото той гаси пожар. Да, и това му. Ама не трябва да. Да, по принцип не би трябва. О, боже, психиката ми е много бъгната, че направо. Аз наистина съм от. Ай, падай този път. От пожаргастил. Изписа, кой ще стане, ако си мъж? Ма само пази лактите, брат, защото е много гадно да се ожулиш. И малко мой да прибереш глезенчето, брат. Нали знаеш Стоян Колев какво е казал? Как да падна, без да падна на лактите? Вижте му глезенчето на Мирко. Да впечатля. Да. Той си на Колев точно беше казал. Не, той инстинкта за самосъхранение сигурно му дава да падне на нож. Да, изглежда малко опасно така. Не е опасно, ми дадам гадно. Ами не е много приятно заради. Сигурно по-моложко. Маля, как жеш да се изпуснеш? Представяш да се удари в дърво. Бам, направо. То трябва с ръкавици, май. Това важеше е много неудобно, ясна. Бе, това е идеално затъмнил. Брат, аз ако бях тебе, целта ми ще е да го кача догоре. Не да се таковам, да се набера по него, брат. Ма загрей първо, емо, загрей. Ай, можеш ли, аз това исках да направя, Мирко, да. Ма внимай да не се изсипиш, брат, молята.
От високо, от високо не знаеш, че боли като паднеш. Ех, е, давай направи, той стои как ти е съвсем по-различна. Мъжа ме издържи ли мен този ластик, той ме няма. Абе, знаеш колко са здрави. Аз съм 70. Аз съм 90 кила. Давай, аз ще снимам. Чакай. По-добре да направиш една хубава набирна, като колко петла няма. Ай, Миши. Ай, не знаеш. Ти свири, го казах. Я дръж малко чук само. А не, тама няма да издега. Не, ще избяга да дръж. Чикава, бе, брат. Видя ли Мирко как се еба? Брат, накрая си намеря нова заради Мирко сигурно. Не, ме работа почва да му боли, брат. Стъпи вътре с двата крака. Събуй са бос направо. Стъпи с двата крака, сега си другия вътре в ластика. И хубаво се намести, изчакай и сега използвай ластиката. За да Не мога. Усещам напрежение в това рамо, брат. Усещам напрежение в рамото, брат. Много мога да работи. Не мога, трябва да почна да тренирам първо за рамо, пак ще ми се извади. Ох, приятели, до края на лятото. Снимай ма встрани как изглеждам. Трябва да се отпуснам. Ох! Снимай ма встрани как съм. Края на лятото... Че, завърт са 360. Ще направим друга снимка. Много съм дебел. Пашко за 20 дена. Вкъщи, масета и ядене на сладко. Повече никога няма да се върна на този живот. Не искам повече. Държи ме, почаса, гадно ми е. Не ми е, не се чувствам добре в тялото си. И сега добрите ти фенове ще надъхват, а пък болеците ще тропат. Еми, нека. Е, така ще може да ги отсееш. Аз поне вече аз не съм влияя на оксите от тия коментари вече. Да, гледам да не ги чета.